Здравейте, приятели! Днес ще се покажа моя арсенал за 2026 година. Така, първо започваме от най-слабите. И тези три гръмки, които не знам дали ги знаете. Ето три гръмки. Така, ето ги. И сега отиваме към средно силните. Не знам, тези някакви нови са хора. AK-47. Значи това са НЕК 14,4 грама. Листчета общо. Едното е... Не знам, тук не пише. Така, да, това са средно силните, предполагам. Не съм ги пробвал, не знам. И сега започва с тези питбул, които бях гръмнал. Добри са. Ето питбул. Едното е такова 8 грама. Общо всичките са 20. Послучваме от по-силните. Черна вдовица, което едното е 4 грама едното. Да, това са най-любимите ми. Само че не можа да има Big Bang, защото и бяха свършили. И... да. Сега преминаваме към зарите. Това не знам дали се произведаря. Това е да се старам, защото искаш това нещо. Само това за двамата предполагам. Magic Shot, ето само като запалим и изкарат някаква светлина нагоре. Не знам дали знаете. И така. И сега чуваме към... Имаме римски свещи, които са, не знам дали знаете, Роман Кенли. За по 8 стрела и двете бяха 21 лева, да. И забравих да ви кажа цените. 12 лева. 11, 9, 8. Измам ги от маркета. И сега последно. Ракети, които бяха 8 броя, само че ние гръмнахме един, които струваха около 30 лева, ако не заложа. Да, това е. Довиждане, приятели, и може би да кача на нова година клип.